Когато дойде твоето щастливо бяло време, не чакай скъп чийс от мен. Ни къща, ни кола. Подаръкът ми сватбен ще бъде много дребен. Ще те закича с проста циганска игла. Така запомних мама, с игла върху сърцето. И теб така да помня. А ти ще разбереш, че тя ще ти е нужна, защото битието е тънко и се къса. Не може без кърпеж. Вълшебна е иглата. Щом това узнаеш, тя ще те слуша винаги с отворено ухо. С нея можеш кладенец дори да издълбаеш, безсмъртен знак да сложиш на плат и на дърво. Будния, като брошка на младата си пазва. Жените на рода ти я носиха до днес, защото е оръжие, с което се опазва неопетнено име и чиста женска чест. Зато и са еднооки най-страшните апаши, поискали на сила от твоя род жена. Да знаеш, от иглата и дявола се плаши. Зато и ще те закича с циганска игла. Вълшебна е иглата. Страшната и тайна е точно в това, че с нея можеш пак, когато се наложи, като княгиня Райна, да избродираш ония зелен и свят байряк.